Само аз ли гледам на тази цена и не виждам просто 4 нощувки в Бургас по време на Евровизия, а не, че е първо впечатление за България. Дара направи така, че всички да гледат към нас и вече хиляди хора търсят Бургас, търсят хотели в Бургас, търсят полети до Бургас. За много от тях това е първия досег с нас като цяло. Сега искам да помислиш за Италия. Сигурна съм, че още като чуеш името, в главата ти вече има една картина. Храна, мода, дизайн, начин на живот. И всичко това не е създадено от Министерството на туризма или от някаква еднократна рекламна кампания. Тази картина е брандът Италия, изграждан с десетилетия. От бизнесите, продуктите им, градовете и хората им. Защото един бранд не е нищо повече от това какво мислят хората за теб, бизнеса, града или държавата. Представата за България започва да се гради от един Google Search полети до Бургас или хотел в Бургас. И тази представа не е просто кампанията на БНТ или Министерството на туризма или община Бургас. Ще зависи от всички нас, от летището, ресторантите, хотелите, дори и от теб, ако някой те спре на улицата и те попита за посока. Тези малки срещи накрая ще се превърнат в една огромна идея за това, кои сме ние, кое е България, кой е нашия бранд? И затова много се надявам сега и ти да гледаш на тази цена малко по-различно. Защото това, което за нас днес е просто един забавен скриншот, който се върти в социалните мрежи, за някой всъщност е първото впечатление за нашата държава. И според мен имаме само два избора. Единият е да се опитаме просто да извлечем максимално всичко от тези хора, които ще дойдат, без да мислим за дългосрочните последствия. Или да направим така, че те всъщност да поискат да се върнат. Дара направи така, че света да гледа към нас, а сега е в нашите ръце какво ще види той.